Стартираха състезателките от третия полуфинал. Първи коридор за Австралия, втори Швеция, трети Канада, четвърти Полша, пети Италия, шести независими неутрални спортисти, седми Литва, осми Япония и девети България. Към момента води състезателката в четвърти коридор, следвана от две лодки, пети и шести коридор. Нека да видим и какво ще покажат официалните резултати. На първо място е полекинята Доминика Зимно, следвана от Мария Мисюченка. И на трета позиция е италианката Алесандра Сентроне. Това са трите състезателки, които се класираха за финала. First place for the Polish athlete Dominika Zimnoš. Second, Maria Misiuchenka, athlete individual neutral. Third place for Anastasia